Виктор е на 5 години, когато за първи път чува от баба си разкази за Филип Тотю, Хаджи Димитър, Стефан Караджа, Георги Раковски, Христо Ботев, Васил Левски, за Априлското въстание, за хвърковатата чета на Бенковски и за битката при Орлово гнездо. Впечатлен от подвизите на българските герои, той започва и сам да търси картинки и книжки, свързани с този период от българската история. Баба почна да ми разправя за хайдучите и за руско-турската война и кога празнуваме освобождението на България от турско робство. И така аз се запалих да слушам, да казвам всичко, да зная всичко за нашите герои и всичко, което са направили. Любопитството му нараства още повече, след като баба му и дядо му го завеждат в историческите музеи във Варна, София и Велико Търново. Посещават къщата музей на Филип Тотю, затвора музей в старата българска столица, където са лежали Филип Тотю, Стефан Караджа, Тодор Каблешков, Бачо Киров. Аз съм ходил на Орлово гнездо няколко пъти, на връх Шипка съм се качвал догоре и на храм паметник Шипка. И на Текирде, където са слезли руските войски и четата на Филип Тотю. Левски е любимият герой на Виктор. Той е бил най-смелият и аз искам да приличам на него, казва момчето и ни показва книгите за Апостола, които вече е прочел. Това е моята първа книга за Васил Левски. Тук се разказва за детството му, тук се разказва Дякон Игнатий. Това е косата му, която той се отрязал. Той е избирал хора с очите си. Той като погледнал човек и разбирал дали е предател или е българин и няма да предаде нито един от революционерите. Виктор често препрочита кървавото писмо на Тодор Каблешков, което е преписал на ръка. Не споделя обаче с съучениците си всички неща, които знае за руско-турската освободителна война и периода около нея, защото те не се интересуват. Една моя съученичка, ние си ги разказваме. С кого само? С Елеонора, часто и на моя чин. С особено вълнение разказва, че е присъствал на възстановка във Велико Търново, откъдето има скъп спомен. Там на улица Гурко имаше възстановка на посрещането на генерал Гурко и там гърмяха и си взех този патрон. Като всички деца, и Виктор обича да е пред компютъра. Там намира картини, клипове, песни и филми, свързани с руско-турската освободителна война. Над 10 пъти е гледал Героите на Шипка на руски език, а Вазовото стихотворение със същото заглавие знае почти цялото. О, Шипка, 3 дена младите дружини как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят, на боя реват, пристъпи ужасни, 12 път, гъсти орди лазят по урвата дива, и тела я стелят, и кръв я залива. Айде. Довиждане!